Така, нови новини, симпатяги. Това става буквално след като Зеленски напуска Белия дом, може би около 10-20 минути след като Зеленски всъщност той не напуска. Те го изгониха от Белия дом. Доналд Тръмп и там неговите други такова. Руски дрон атакува болница в Украйна. Не знам точно колко деца има, между и пострадали други хора, естествено не само деца. Едно дете е починало, не знам още колко пострадали има, но това буквално става. Тази новина е от днеска, между другото, преди няколко часа пуснаха в Daily Mail. Това е в Круев, не съм сигурен точно града, но става. Представете се, буквално след като Зеленски е изгонен от офиса на Тръмп в Белия дом, руснаците атакуват с дрон хоспитал, болница в там точно къде е града. Градът се казва Харкив или Харкив, не знам точно как да го кажа. Имало хора в болницата, между другото, било е пълно и също така имало и деца. Но това според мен вчера беше толкова истина. Тръмп получиха точно което искаше. Според мен той не иска войната да свърши, а напротив. Искат с Путин май да си разделят Украйна, което ще стане. Просто Зеленски попадна на един капан, в който вече изход трудно ще се намери, освен ако не се извини на Тръмп. Той самият Тръмп каза, когато си готов за преговори за приключването на войната, пак заповяда обратно, но без извинение няма да стане. И между другото в новините в CNN, нещо, той беше поканен Зеленски после и го караха да се извинява, но той така и не каза тези думи, нали, че се извинява на Тръмп.